И какво става, хора? Аз съм Мартин БГ, днес ще играем Brawl Stars, защото не се направих нов акаунт и вече не мога да се върна в моя акаунт. Така че, хора, ако виждате, че сега съм с Едгар и само имам 11 героя, не е толкова зле, така че ако искате още видеа, ме следвайте и да почваме, например, Showdown. Това. Така, хора, не мога да разбера защо да ме следвате, пускам вече клипове от 2 години. Казвам се Мартин, ако виждате тук как се пиша. Така, да почваме така. Този Ел Примо май, като гледам, че той за пръв път играе тая игра. Аз играя вече от 2-3 дни, защото не знаете, направих си нов акаунт, искам да започна от начало. Така че, хора, следвайте ме и да. Имам още един канал, който... Добре, сега Ел Примо ги прави на кайма и сега ще умре. Сега тази Биби ще ме убие, да, аз умрях. Сигурен бях. Така, сега чакам да спадам. Ел Примо, аре, не се би, че... Мале. Защо е? Брат, никой не може да играе. Това е проблема. Си тъпя. Аз не искам това. Добре, хора. Аз ще смена Ел Примо. Няма да бъда стоял. Това преди малко ми се падна. Ще бъда стоял. Мога да изкупа фритко. Я да избера. Да ви кажа, че това купувам. Защото като го купа, това става по-силен да Ел Примус. Така, кой ми е също левел? Само Ел Примо ми е силния за сега. Добре, на това. Така, хора. Имам още един акаунт, но сега играя от телефон. Имам 3 телефона. Единия е малко гаден, другия е този без карта, така че моля да абонирайте ми се за канала. Така, ето го тоя. Този ще ми дава кръв и това на мен ми харесва, защото тъмън ще ми помага. Преди имах Колет и Едгар и Спайк имах. Но си казах нека да направя нов акаунт, така че не мога да се върна вече, не ми трябва този акаунт. Знам, ценни бройлери са, ама искам да се започна от начало и да почвам клиповете си. Благодаря, че ме хилваш. И съм си написал Мартин и тези късмеклийските, така да отварям винаги много хубави стар дропове, така че да... Медик, брат, аз ще умра от първия път. Чакай сега. Чакай! Гъс, чакай, моля те. Чакай, бе, стига, бе. Брат, стига, бе, махни се. Добре, умрях. Добре, какво направя, хора? Добре, трябва да съм с някакъв друг герой. Поне си спълних това. Of course. Аре да го отворя. О, боже, това е 1000 такова. Аз не мога да го... Трябва ми... Това много трябва да дам сега. Ще си запаза. Хора, да играем с Поко на това, не с Поко, а с Бо. Така. Започваме, хора. Нека да видим какъв ми е късмет тук сега. Let's do this. Така, Рок. Кой е Рок, бе? Добре, май ние ще победим, защото тук имаме Мелоди. Мелоди бие по няколко демича. Ако виждате, че вече убих един и шелище сега. Ще умря, аз ще умра. Добре, как? Рико ли, не знам си кой, как не го уби това, бе? Сега такова пускам, те през това време не знаят. И аз ще умра. Така продължаваме. Той ги прави на кайма, бе, човек. И мен ме направиха на кайма. Така, давай, Мелоди, имаш още един път. Защо бегаш, бе? Те вече ще ни вземат това, бе.
Браво. Айде. Ох, май, забравих, че това бие демидж. То се видял, че аз ще умра! О, време се убихме, добре. Давай, момчета. Добре, браво е! Така фърляме такова. Бум. Така. Те ни нападат малко зле. Аз през това време ги убивам. Аре да елате тук да запълните. Ба ние ще победим, бе, какво говоря. Да, те влязоха и те. Добре. Да ми е по-лен, ще го сложа по средата на... Айде, браво е, Филипс! Стар плеер. Добре. Добре, не е зле. Така. Кой още да играем за 500? Аз дай майк ще играя. Аре, малко по-бързо. Сега срещу... ние сме добре, май няма да умрем, аз така мисля. Така, хора, почваме. Нека да видим как ще играем. Добре, набих някакъв демидж. Не го оцелих. Аз съм толкова крив. Сега фърлям те бомби. На другия и това. Бум. Let's go. Така, още един. Трябва така да направя. Добре, убих го. Не го убих аз по-точно. По-точно Биби. Която ги трепе. Гръмнах и чак го уби през това време. Добре. Ако искате да следвате, просто натиснете subscribe и да. Мога също да ви запозная с още едно момче, където ми е много добър приятел. Така че ме следвайте. Аз ще умра. Не, няма. Добре, хайде. Добре, не, умирам, добре. Не трябваше да фарам там молба. Мини пак печелим, като гледам. Да, изи. Изи пизи. Така, хора, нека пак да я пуснем. Аз играя вече тази игра от 2023-та... Не, извинявам, 2024-та игра. Тази игра вече от 12 месеца на другия ми телефон. Имам около 41 бролера, защото аз играя по 7 часа човек на ден и искам да стара на много добър плеер и да имам около 7000 купи. Така че ще ме гледате и по другите, ако може вече малко по-бързо така. Да ви кажа, че един нов герой, имам чувство, че нов герой ще излиза, не тая жената с металните, а ще излиза един робот, пак, по-точно, и има два скина тайни, яйцето Пам и яйцето Рико. Ако сте ги видяли тези в... Чакайте, че малко... Ако сте видяли това в тези ютуберите на Brawl Stars, те казах, че ще пуснат Пам яйцето. Аз просто бях в шок, защото този скин щях да го пускат през 2020, но казаха не става. Така че нямам търпение да го взема, ма той е много скъп през това време. И новия апдейт скоро идва. Brawl Pass, не помня на кой беше, на Франк. Да, на Франк беше. Така че... нямам търпение. Никой се сгласил, никой добре. Аз винаги като пусна някакъв шоудаун или са на тази игра, никой не иска да играе с мен, защото съм дядка ли какво? Добре, тук Макс няма да умрем. Май ще спечелим, аз така мисля.
Добре, само по тази лудък. Добре. Бомба! Добре, аз ги трепа направо. Добре, аз те ме отрепах. Добре, тая само ли малко спи? Добре. Дана мале е то Дана Майк от когато 2017. Хора, да ви питам дали да си купа Brawl Pass на Brawl Stars. Човек, по-добре да не го купувам, а просто да си паза парите. И аз вече умря. Защото мисля да си купя един компютър, защото имам един тъп лаптоп, който е Dell. Не знам коя година е. И да си играя в Fortnite, мога да качвам видеа как играе Fortnite. Айде, готово. Пак победихме. Що не ме показах? Не, точно. Така, хора, са пак пускаме. Добре, ще ли се съгласи? Дали Макс ще се съгласи? Не, няма, добре. Да, нямам. Добре. Поне имаме Шери, ако видяхте, че ги бие направо като две. Добре, срещу кой е прямо Нита и Поко, Шери, Дайнамайк, Едгар. Добре. Пак ще победим ние. Мале, нямам интернет. Спокойно пак ще победим, окей. Бате ги. Не трябваше да ги фърлям, не го направих на време. Аре бе, умирайте бе. Шели, давай бе. Аре, чао. Бум. Пак чао. Бум. Аре, чао. Кабум. Чао. Кабум. Let's go. Кой беше тук? Че не видях. Къде свърлям? Я прямо що стои на едно място. Кабум. Айде пак печелим. Айде! И ме показват мене. Благодаря да сте живи и здрави, бе. Така. В този телефон, който в момента има повече късмет и ми се падна от Mythic Colette, от Legendary Spike и другия май беше Едгар. Едгар, знам, че е фрима, някак го получих, така че този телефон е много късметлийски. Така, сега пак започваме. Пак фървам това. Пак избухва, не го оцелих. Добре, Едгар ги троши. Шели, аре, стоете тук, дълно се не види. Ние тук ще се оправяме. Ето, на време пускам тази бомба. Сега няма как да се криете. Полко стои на едно място. Добре, Шели не знае ли, че трябва от по-близо, мали ще умра? Айде. Добре, това беше излагация. Давай, газ. Ето пак. Пак ми цели. Мале, как ще изтроша малката глава. Добре, поне ме убих Емс. Аре пак по брат Изи. Изи. Това толкова лесно. Да, като... Не, защо го натиснах? Добре, да видим. Супер ер, окей. И сега последното. Абонирайте се сега, като броя до 3. 1, 2, 3. Ако сте
ме сабскрайбнали, отидете горе на... Не съм. Така да видим. Добре. Добре, това пак не е зле. Епик не е толкова зле. Нека да видим. 200 монети. Ами, добре, това не е толкова зле за мене. Така че... Мога после си... Това... Да си таком бролите. Така имам още... Колко да има до мегапик? 9 дни ми трябва да чакам аз какво направя. Чакайте са. Добре. Добре, хора, да ви кажа едно нещо, че благодаря, че ме гледахте. Ако искате още такива видеа, праскайте горе бутона и subscribe. Добре, хора, благодаря, че гледахте и чао!